всичко си има план. Си само стои и гледа. Ламборгини като спрашата зад мене във бурканите слони. Ние сме готови за лотисими. Пената и гача ти за стаята подскача. На тази песен знаеш няма как се откача. Ламборгини като спрашата зад мене във бурканите слони. Ние сме готови за лотисими. Пената и гача ти за стаята подскача. На тази песен знаеш няма как се откача. Ламборгини като спрашата зад мене във бурканите слони. Ние сме готови за лотисими. Пената и гача ти за стаята подскача. На тази песен знаеш няма как се откача. Строля с ръката и на буфера краката с галила в ръцете. Пената ще ви разцепи. Вече знаеш по-яко хапаш сутринки си обляк. Няма бате, няма како да... Здравейте хора, както виждате, днес ще играем на Майнкрафт. Добре, днес ще играем на Майнкрафт и се там. Така... При кой обаче да влезе? Окей, аз ще си избера. Значи... Другия път, сега, покажам. Тук има на Survival, PFP, на паркур, Red and Blue, сини срещу червени или пъзел. Сега ще играя на паркур, обаче другия път искам да ми кажете на какво да играя, защото не знам. Защото не знам на какво да играя и влизам просто в едно. Тъпа. Също така Ралица е доста тъпа, защото има едно нещо, като тя не може да направи, защото не знае как. Изтри се, ако си стигли пак. Ти искаш просто първото в Google. Така. Сега влизаме, защото иначе ще трябва да умрем. Окей. Не трябва да умрем. Кой? Има някой, който идва също, може би. Дръгте и коста. Опаленка. Поража човек. Защо всички се едно ще акат? Ще правят тако. Ще правят тако. Окей, тази гъбка ми трябва. Аз не мога. Аре, май бе. Чакайте, че Ралица нещо ми каза. Тя пръбна. Не, добре. Ще пръбнеш? Не. Ето. Ралица ще прави аки. Тя ми го каза, защото нещо не е добре. Няма бате. Окей. Тази песен, която е на Бун Венучката, просто нея ще ми бъде винаги, когато играя на Майнкрафт. Първото нещо, което ще виждате е това, или някоя друга песен, която ми харесва на него, или просто една друга песен, но сега да продължаваме. Значи тук едни хора ми казват. Абе, аз защо така правя? И аз ми към да знам. И още едно нещо. С една моя приятелка отиваме си купиме фреш, нали? След училище ние се прибираме, написваме и готово. И отиваме си купуваме фреш от едно близко магазинче. И трябва да минеме. А той има улица, нали? И той шофьора спира на едно такси. И после само пивитка с клаксона да минем, а той имаше поне още 50 коли, които трябва да минат, което не знам защо така, но да, кой го интересува за това. Окей, той го чупи. Ето ти бе тогава, като си толкова умен. И да. Тези неща просто. Мани се. Се махай. Мерси.
Окей, сега ще се облича малко. Сега ще се облича с Diamond броня. Има меч, Diamond меч, което е супер. Много му благодаря на този пич. Вече съм на пълна броня, ще му кажа thank you. Който знае как се казва thank you на английски, да пишете в коментарите! Аз не го пиша правилно, защото не ми се пише сега. Но thank you. Окей, сега. Ще правя едно нещо. Не знам кога ще е това. Не, знам. След този клип ще си направя труда да направя едно нещо. Казва се реагиране на клипчета. Окей, избрал съм си може би 2 клипчета. Едното се казва гаджетата, наименувано, а другото се казва защо избрах да ходя на море. И избрах това за гаджетата и надявам се този и другия клип да ви хареса, защото просто този клип, който съм избрала, не е подходящ. Но сега, да. И това няма аз да го изпълнявам. Така, игра с Ралица. Кажи здрасти на хората. Да, на хората. По-силно. Здрасти на хората. И сега ще... В доре няма да убивам, само малко.